На мен ли ще вярваш или на очите си? Какво, ма, сестро? Какво се разревава пак, ма? Защото всички ми казват, че Какво? много спа и че съм имала големи гърди. Виж, големи ли са ми гърдите? Ама глупости, ма, как са големи, ма, сестро? Като моята пъмсът ми излезе на дупенцето, сладкото малкото дупенце, помниш ли колко беше хубава? Тя катето ми е изтиска, искаш ли да я покажа? Много хубава, ето. Че хубава. Боже, голям гърдяк си, обаче ти не са колкото твоята пъпка. Ето, виж. Ама, сестро! Кажи ти много като пикаеш, какво ги Кажи ми, правиш, като ма? пикае, като сядам Знаеш какво трябва да правиш? Трудно ми е, защото веднъж се захлюпваш вътре в туалетната и става вакуум. Знаеш какво прави? Фърля едната през рамото и другата през рамото. Те не са толкова дълги, те са напред. Ох, мен питаш ли ме, като искам да пикая, не мога да отида до туалетната, седя в хола и давам на китайца да го занесе в банята, да мога да си изпикая. Какво да правя? Знаеш колко е трудно, ма, сестро? И после като А изляза... хората гледат целия блясък и Скъпи приятели, добър вечер с предаването Врящото. Както виждате, тези, които са номинирани, няма за какво друго да говорят, а говорят за своите... Нали? Кажи, Василки. колко си хубава, ма! Ай, че си сладка, ма! И добра. И добра! Ма ти си най-добрата, ма! Като една люта. Момент, тишина. Калин от някъде се смея, мисля, че от банята отивам там. О, питаш ли ме с тази втора дупка сега? Какви проблеми ти ядови имам? Какви? Ами какви? Китайца цяла нощ напира и иска и да пробва в тази дупка. И как беше като... Какво Добре, правиш? как беше като ти влезе в тази дупка на пъпката? Това ще го кажа, като напиша втората си книга, ще го опиша подробно. Ами ако ви е видял баш Бай Брадър, те ще го пуснат сега на всички хора по телевизията. Просто не знам как ще го преживееш, ако не ще стане клюка. О, боже, голям прас! Най-много да е видял на Ники. Някой каза клюка. Не съм. Някой каза отвънка. Излязаха. Мръсна, долна, гад, отвратителна. Тя ме мрази тази, ма. Тъй ли? Мрази ме, защото аз се дадох да ми пипне животното в нейното предаване и ме намрази. Като го гепи, не иска да го пусне, ма. Ма харесва, разбира се, голямо животно, държи го като кон, не може да се отрасне, можах да се отърва. Спирахме камери, работи. Титен, виж какъв си пухкави, Ама аз съм леки. това красавица, ма. Много съм уморена, ще легна да спа. Ама това като иска, ма. Искаш ли да ти покажа моето животно? Да, не искам. Айде, бе! Ама не, много си Ама кажи ми! Ама нека бе, моля те сега! Добре, айде, покажи ми. Всяк глупост. Нищо, защото ще ме замърша. И ти ще ме намразиш. Много се страхувам. Да кое? Страхувам се, че могат да номинират китайца, ма. Глупости. Няма да... Как глупости могат да го номинират? И ако излезе от къщата, няма да го преживея. Ама защо се смееш? Калин много сладък, бе. Виж как се смее, бе. Ай, сега, Васка, остави Калин да си блъска тарамбуките ми, вземи тук да говорим как да си подсказваме там за номинациите, как да се подсказваме. Мен ли ще вярваш или на очите си? Какво казваш за конспирацията, чакай? Конспирацията ще играем на градове и села. И значи, като влизаш при Бай Брадър така да номинираш, и като излизаш, примерно, подхвърляш нещо от рода, примерно на какво ли прави зли дол? Примерно за, нали... Нищо не разбрах, ма. Виждам, че нищо не разбрах. Венета ще е зли дол, защото тя е много долна и зла. Ама аз съм много добра и- силна, ма. Да. Ти не си зачалка певица, ма ти си за доцентка. Ма ти си учила, ти си знаеш, ти си професионалистка, ма. Ма ние сме професионалистки с тебе, приятелки, сестри. Сестри сме, аз би много те обичам. Да какво викаш? Кажи ми, как да наречем онова пияното геронтофилче от коняво? Росото на хотелски. Ма Росото, ма. Ма тя не е на хотелски, хотелски е бишута, тя вече е на магистралски. Ами тогава ще й викаме Цвирков. Ама да не ни фанат нещо, бай, брадър, да не ни фани, ма. Виждаш ме, знаеш колко съм силна по география. Никога не може да ни хване, когато измислим хубави и важни градове. Сетих се на сестра! Калин ще го кръстим Корило. Корило много е
сладъкали, нали? А китайцът ти, той ще изревнува, вие съм право, ще изядете Ама, този Боже, ма ние сме лесни. Ники ще бъде горно уйно, аз ще бъда долно уйно. Обаче дупница повече ще ти. Дупница ще е по... Дупница ще ти е по... Ама! Кажа, бе. Тебе как да те наречем? Ще наречем две могили. Що две могили? Ма какво се правиш, май? Защото едната могила, другата могила, ма. Те са като твоите дупи, викаш, а? Като моето думе, моето думе малко по-твърдо. Стегнато. Не, Ма това ще се верно. виснали като на крава. Не е виснало. Мути ще дойде онова. Ще дойде. Чух, че някой вика водещите на горещо. Калима! Мисля, че зли долу се усупва наоколо, около него. Около него? Около горно уйно. Ти знаеш, че аз с Свирково видях, защото вчера в джакузито... Свирко, и то ли се усука около горно уйно? Свирково вчера в джакузито каза, че не можела да понася зли дол и каза на горно уйно да й дадеш шнорхела. Тя много обичала шнорхела на горно уйно. А той имал шнорхел, аз той не ме... Край! Те не се видя! Много мръсни жени, Сега като ще видят стъпиш нещо край. младо, като видят нещо младо. Ама десто на колко години си, ма? И аз, нали сега се разбрахме, че съм две могили. Тика си две могили. Тъй? Да те питам аз. Чакай, че не... Искаш ли да пусна моето животно и се разходи между двете ти могили? Ами не се сега! Сега как влезе горно уйно, ще видиш. Горно уйно. Махни се. Я ми направи един Тежиш шпагат. ми на... Не шпагат, искам да ми направиш шпагат. Сега ще го направя с левия, защото преди малко се сетих. Ами ти се две крак ли го правиш? Искаш ли да направим двете везна? Не знае как се прави. Как се прави? Как се прави? Ама малко ми тежат и ме дърпат надолу и не мога. Затова аз правя, най-вече правя свещ.